Плазматерапията за лице, известна още като PRP терапия или вампирски лифтинг, е иновативна естетична процедура, при която се използва собствена кръв на пациента за подмладяване и възстановяване на кожата. Процедурата се базира на извличането на плазма, обогатена с тромбоцити, които съдържат растежни фактори, стимулиращи регенерацията на кожата, подобряване на нейния тонус и еластичност и текстура. Плазмотерапията се използва за различни естетични проблеми, като фини линии и бръчки. Терапията стимулира производството на колаген и еластин в кожата, което помага за изграждане на бръчки и линии в зоните на лице, шия, деколте, ръце, както и в зоната около очите, устата и на челото. Загубата на еластичност и тонус на кожата. Процедурата може да подобри контура на лицето и да възстанови стегнатостта и тонуса на кожата, като я прави по-млада и свежа. Неравностите в тена и текстурата на кожата също са един често срещан проблем. Плазмотерапията възстановява и регенерира кожните клетки, което води до по-гладка и сияйна кожа. Третият често срещан проблем е пигментните петна. Растежните фактори в плазмата водят до намаляване на хиперпигментацията и неравномерния тен. Акнето и постаканеичните белези също са голям и често срещан проблем. Благодарение на регенериращите свойства на плазмата води до доста добро подобрение на белезите вследствие на акне. Тъмните кръгове около очите също могат да бъдат третирани с плазма благодарение на това, че тя намалява тъмните кръгове от тучността и подпухналостта около очите. Какво представлява процедурата? Преди процедурата всеки един пациент провеждаме консултация, за да обсъдим кожата и желаният ефект, какво трябва да се очаква, кога ще се наблюдава ефект. След консултация настъпваме към извършване на процедурата. Първата стъпка е подготовката на кожата. Лицето се почиства старателно и се нанася локален анестетик върху третираната зона, за да се намали дискомфортът при инжектиране. Препоръчително е преди процедурата да не сте поставили грим. След това се взима малко количество кръв, което се центрофугира, като по този начин се отделя плазмата, съдържаща висока концентрирана част от тромбоцити. Тези тромбоцити са отговорни за стимулиране на клетъчната регенерация, тъй като съдържат растежни фактори, които активират възстановителните процеси в кожата. След като плазмата е извлечена, тя се инжектира в дълбочина в дермата на лицето с помощта на фини игли. След процедурата може да има леко зачервяване и отточност, което очумява в рамките на няколко минути до няколко часа след процедурата. Първите резултати от плазмотерапията се забелязват след около 1-2 седмици, когато кожата започва да изглежда по-стегната и свежа. Максималните резултати могат да се видят чак след няколко процедури, между 2 и 3 процедури в интервал от 4 седмици. Резултатите могат да продължат между 12 и 18 месеца, в зависимост от възрастта на пациента и състоянието на кожата. Поддържащи процедури могат да бъдат правени и е препоръчително в рамките на 1-2 процедури годишно. Плазмотерапията за лице е безопасен и ефективен начин за подмладяване на кожата и възстановяване, изравняване на тени и редукция на видимите признаци на стареене. Тя е естествен метод, който използва растежните фактори от собствената кръв на пациента, за да стимулира регенерацията на кожата. Така че, ако търсите естествен начин за подмладяване, плазмотерапията е вашата процедура.